Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес ще направим Whisper Challenge с мен Даниела. Да започваме. Както казах, във Facebook страницата трябваше да напишете изреченията. Стои няколко коментара има и сега да започваме. Слагай слушалките. Това е лявата. Винаги това тук ти е лявата. Значи има значение, просто то си пише. Няма значение. Така. Чай сега трябва да се пусна музиката. Ако знам как се пуска. Стой бе, знам бе, съм толкова тъп. А това ако мога да мърдиш? Така? Чуваш ли ме? Не. За всеки случай. Така, първо изречение. Чайте да си го намеря сега. А това дето го има много често, добре. Ям торта. Да се снай. Ям торта. Не, лично не ти да свиря. Ям торта. Ям торта. Отваряй си устата. Ям торта. Ям торта. Такова ли да ти не изглежда? Айде бе. Ям. Ям. Торта. Ти вече го знаеш сигурно да там. Ям торта. Кво едеш? Торта. Торта. Да. Къде отиде? Неделя. Неделя. Буркан. Къде за Бога видя буркан? Неделя. И не се усеси. Браво на тебе. Неделя. О май гъд! Неделя. Неделя? Да. В. Бургар. В събота. Има нещо с В. В събота. Събота. Букука. В събота. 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 В ресторанта. Стига ти толкова. Ям торта неделя в събота. Буркан 5 лева, 10 лева, не знам какво правиш. По колко, ай по три пъти да си ги повтаряме една дума по три пъти. Или по... не знам. Чай сам. Така ми казваш по едно изречение, нали, така като отседа да знаеш. Първо изречение. Когато? Кво? Кога? Почна или не си почнала? Почна. Почна, не почна. А, давай. Когато? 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 Устите си мърдай, айде, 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 какво мога да разбера. Когато? Когато? Чакай, по-бавно. Когато? Това е една дума ли? Да. Не? Да! Баси думата! Когато... Таратор? Не. Когато... Квартал? Когато... Когато? Човек. Човек? Когато човек? О, мой брат! Е открил. Пуши! Е открил. Плувам. Е открил. Е открил. Една дума ли това? Гордо. Е гордо. Добре, е. Дай. Е. Е пиян. Е. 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 Открил. Когато човек е. Открил. Напушен. Открил. Надруслан. Обсигасте репетиции. Открил. Открил. Открил! Много ми помагаш! Открил! Спи! Открил! Лети! Играе! Открил! Предавам се!
Когато човек е... Чакай, че ми се загасите. Отъкчен! Не. Когато човек открива, че кравът се дава млада, какво ще търси в този момент? Да, няма да позная. И така, хора, започваме с второто изречение, да видим дали ще го познае този път, защото до сега никой не успя да познае. Чуваш ли нещо? Чуваш ли нещо? Не. Давай, Леле. Чекай. Хайде. Хайде. Да. Не. Да. Не. Да. Да. Хайде, да. Пием. Ловим. Пием. Пием. Хайде, да, пием. Скрежина. Шотове. Скрежина. Мета! Скрежина. Скрежина. Но това не си повече устата. Скрежина. Уиски. Снежинка, как се прави? Хаштаг! Хре... Хаштаг! Смрето бе това! Скрежина! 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 Ей, да разбраш, трябва да пием нещо! Скрежина! Скрежина. С ламката се пие. Скрежина. Да мина нататък. Да мина нататък следващата дума. Еми. В. Вино. Въбе. В. В. Пустинята. В общината. Пустинята. Покажи! Една дума. Пустинята. Каква е тази дума? Пустинята. Пустинята. Нататъка. Сахара. А, не, аз продавам. Хайде да пием скрежина в пустинята Сахара. Ти пустинята го казваш като... Пустинята. Да. Ти общината. Еми, то така. Добре. Поне позна половината, бе. Не съм като те. Ще плача. Чакай. Пускай. Къде ми трябва да върнеш? Пусти музика. Пусна да даде. Не си. Не чуваш ли нещо? Чуваш ли нещо? Не чувам! Не викай. Хайде. Айран. Хайде. Лед. Хайде. Катерица. Хайде. Кон. Хайде. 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 Катана. Хайде! Хайде, бе! Тичане! Хайде! Хайде! Куче! Хайде! Куче! Хайде! Е, катерица казваш! Не, катерица! Хайде! Дълфин! Да, тя е зоологическа градина. Хайде! Хайде, бе! Хайде! Х-А-И-Д-Е. Дай друга дума! Да. Преведи по-супро там, взе нататък. Знам, да. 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 Ловим. Да ли е? Да бе, да. Ловим. Ловим. Точно. Да ловим! Хайде да ловим! Навърза се, да. Покемони? Покемони. Какво е това, бе?
Покемони. Покемони? О, май гад. Фу! Това не е случайно. В. В. Хайде да ловим покемони. В. В. Ръката. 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 Това е тази дума. Ръката. Ти си в език коза така. Градската. Ръката. Центъра. Ръката. Ръката. Реката! Улицата! Реката! Какво е това? Дените срички! Много ми помагаш! Реката! Няма идея! Дай натам! То това е! Това не! Няма повече! Какво е? Реката! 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 Аз ми за улици, тунели, глупости, реката. Но... Не да личим, реката. Ама аз мога да гледам всичките по устатъти, ама това не ми помага. Реката, не ми правя реката. Ама не ми помага това, това ме обърква. Мисля си тунел, улица. Няма значение, важното, че те обърквам. Да, много е важно това. Ама ти си ги стимала? Ми да, си чу, защото не съм още черва. Наглост. Така. Ще. Ще. Си. Си. Купиш. Купиш. Стига, бе! Ли. Ли. Крава. Презерватив. Крава. Краба. Крава. Да. И овца. И. И. Това е надума ли? И. Си. И. Ди. И. И. Която? И. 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 Овца. Оп. Овца. За. За. Домашен. Комбайна. Какво? Не бъде като Пресли. Домашен. Домашен. За леглото. Домашен. За стената. Домашен. Тази ми помага. Домашен. Стаята. Домашен. Домашен. Това не помага. На поляната. Домашен. Дивана и си. Домашен. И да ги водиш каишка. Топ-топ-пак! Откъде те се взе? Домашен. Да преминавам нататък. Да преминавам нататък. Да преминавам над себещата дума. Ми... Сега пак ще нещо тъпо да ти си го изговорил не както трябва. Любимец. Комбайна! Любимец. Комбайна! Любимец. А, заглушкане! Любимец, бе. Любимец. Домашен любимец. Домашен любимец. Какво не разбираш? Мемуна! Домашен... Шимпанзе! Любимец. Чисти олигофе! Ще пласна и... Слави си жалките. Домашен любимец. Ай, показваш ме, да не помага. Показвам ти домашен. Любимец. Да, не знаеш, да се правиш на мен, да много помогна. Давай, последна. Последна. Последно изречение. Ресни музиката. Няма се права на шарейство.
слушаш? Слушаш? Учиш? Слушаш. Кошница? Слушаш. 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 А, това не ми помагаш. А ти пошел съм. Дом? Не. Блок? Не бе. Слушаш. Училище? Слушаш. Магистрала? Слушаш. Слушалки? Слушаш. Музика? Слушаш. Концерт? Слушаш. Слушаш бе. Ама че ти бил. Слушаш. Слушаш. Предавам се сладена тълбега. Не мога да познам. Ли. Ли. Да. Ли. Не. Ли. Ли. За. Ли. И. Ли. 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 Ще. Ли. Че. Ли. Ко. Ли. За. Ли. Под. Ли. Над. Ли. Ли. Или. Л. И. Едно. Л. И. Две. Три, четири. Ли. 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 И. Ли. Или. Ли. Ли. Да преминавам ли? Да преминавам ли нататък? Бягаме! Game over! Предавам се, не мога! Да преминавам ли нататък? Не! Така си делата за джен, не мога, откачам. Слушаш ли музика в момента? Аз си дадих под или над, назад, на всяка ден. Вече казах ли? Даже повече. Над! Ще! Ама не знам, не мога аз... Само лич! И! И ни! По устни не мога да чета! Така е. Да. Та хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така искате още клипове заедно, харесате този клип, посетите ми коментар и се молите за моя канал, за да мислите всеки ден. Бори чак с наш, те си на следващия клип. Чао! Това ще го добавя като видео. Не, смешно. Знаеш, какво казвам? Добре. Ти ще ми служи памета. Тя е поне спрастил. Айде ще се спокоя. Айде. Те чакаме. Айде да. Ти знае там де е. Добър. Човек. Чай да го спра. People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.